Добре, очевидно това са интересни теми, които ни разпалиха и ще се връщаме към тях и друг път, но искам да ви прехвърля отново на морския бряг. Са там преродени ли са, истински ли са? Разбирате, че ще говорим за игри на волята, защото снощи имаше битка, след която стана ясно кой ще бъде първия номиниран. Знаете, че там има различни видове игри. Племената трябваше да се справят с една игра, също доста сложна. Много са сложни игрите, които им дават. Трябваше да минат през куп препятствия и след това да построят кула от някакви плоскости. И правилорите, които доста добре тръгнаха, но работеха много припряно, останаха последни и се наложи първия номиниран да бъде от техния отбор. Това е Гичка. Прави впечатление, че във всички реалити формати има една Гичка. Имаше Гичка и в Хелс Кичен, тук пак имаме една Гичка. Но това, което е по-интересно и може би мъжете тук да си кажат думата, оформи се мъжко-женски конфликт. Тоест всички мъже категорично номинираха жени, смятайки, че те са по-слаби, че трябва да отпаднат. Защо се случва това нещо? В принцип, Гичка много изнерви всички в къщата със своето пушене. Да. Но освен това, самата битка, която беше на капитаните преди това, извикаха, смениха капитаните с жени. Да, някак жени се създаде тази предпоставка. Мъжете много не обичат шефовете да са им жени. И може би, според мен, това е лично мен, това създаде тази предпоставка да ги раздели още повече на мъже-жени, защото все пак смениха мъжките капитани с женски. Не знам. Много разделение има вече в отборите и разделение на стила музика, който се слуша. Да. Пощеш, точно така, да. Там има твоя колежка Юли, която даже вчера им пя. Между другото, аз чух, тя пя част от Царицата на нощта, където е най-високия писан тон за сопран. Това е фа на трета октава. И без да съм сигурен, нямаше пяно около мен, но мисля, че го пя в правилната тоналност или поне близка до оригинала. Но тя получи някакъв здравословен проблем. И то беше седнала, май. Седнала, излегнала се нещо такова. Да, тя тя не е ясно дали ще се върне в играта. Не знам, но като гледам, тая игра и няма как да няма жени в тази игра и да се построи тази кула. Понякога е необходимо не само да си много як, ами и други качества. Да, като тези акробатите в цирка, нали? Трябва мънички, които най-отгоре да се качат. Знаете ли какво ми направи впечатление? Това момиче, което е военнослужеща, как се казваше, Криси? Слава. Да, войничката. Войничката, да. Която ми е много симпатична. Вчера се изненадах. Тя каза, аз не мога да губя. Което аз не познавам човек, който да обича да губи, разбира се. Да. Но не мога да губя. Тя почти се разплака и започна да обяснява какво ще кажат децата и как ще кажат. Аз си мисля, че един от важните уроци, които трябва да дадем на децата си, че в живота понякога се пада. Точно така. Трябва да умееш да губиш. Ако тя иска да ги научи, че това никога не се случва и да им покаже, че не се случва, те ще имат своите кризи, защото на всеки му се случва в живота да падне и да загуби. И то много пъти падаме. Така че там тук ме изненада тя с... Това е един менталитет, който при военните така се придобива. Може и от това да е, да. Реклама! Добре. Микрофона взели го? Да, взела си го, че добре. I wanna tell you a story. Every man ought to know. If you want a little